Господин председател, на 2 декември предстои първата редовна сесия на настоящия общински съвет. Ще бъдат ли сформирани работните органи, постоянни комисии? След като на 11 ноември беше проведена учредителната сесия на общинския съвет, следваща задача на всеки съвет е да приеме устройствен правилник за своята дейност и да формира постоянните комисии, които са помощни органи към Общинския съвет. Сесията, както казахте, ще бъде на 2 декември и причината да изчакаме малко е изискване на закона да публикуваме проекта ни за правилник за обществено обсъждане. И след определение 14-дневен срок, общинските съветници могат да се произнесат по него. Без правилник, който определя правилата за функциониране и дейността на Общинския съвет, не могат пълноценно да бъдат решавани и всички други въпроси. Поредността на решението на Общинския съвет ще бъде такава, че най-напред трябва с правилника да определим какви комисии ще има Общинския съвет, какъв ще бъде техният числен състав, съответно и членовете и ръководството им. Затова на сесията на 2 декември, най-напред, разбира се, ще трябва да положат клетва двама новоизбрани общински съветници, тъй като двама съветници, които бяха досега в състава на Общинския съвет, преминаха на работа в Общинската администрация. И след което първата задача на Общинския съвет е да приеме правилник. След като правилника стане факт, едва тогава ще може вече да се определят комисиите и техния състав. Ще бъдат разгледани и някои други въпроси. А ще има ли заместник-председатели в ръководството на Общинския съвет? Това ще бъде практиката. В проекта за правилник, който ние ще предложим за обсъждане в Общинския съвет, е предвидено Общинския съвет да има заместник-председатели. Дали да има, колко да бъдат те, и кои ще бъдат те, ще реши вече Общинския съвет допълнително, след като бъде прият правилника, който предвижда възможност да има заместник-председателя. Какви други акценти ще има в тази първа работна сесия на 2 декември? Какви докладни записки ще се приемат? Поради причините, които споменах, че няма още прият и действащ правилник за работа на Общинския съвет, ние не можем в пълнота и така както изисква закона, да разгледаме и да обсъдим и да приемем решение по множество други въпроси. Защото всяка докладна записка, всеки проект за решение, всеки материал трябва първо да бъде обсъден от комисиите на Общинския съвет. И затова през месец декември ние ще проведем втора сесия, вероятно през втората половина на месеца, преди коледните празници, на която вече ще бъдат разгледани доста голям брой проекти за решение, докладни записки и материали. А сега на тази сесия ще разгледаме и един въпрос, свързан с общо събрание на Асоциацията по ВИК в Разградска област. Този проблем с нашата асоциация от дълги години страда от това, че една част от общините не членуват в асоциацията. И това затруднява много работа на самата асоциация и реализацията на идеите по програмите за водоснабдителната мрежа. И на 19 декември, парадоксално е, ние ще разглеждаме на общо събрание на тази асоциация бюджет за 2019 година. 11 дни преди изтичането на края на годината. Поставя се въпроса защо? Ами защото през цялата година до сега, въпреки усилията на Общинския съвет и на кметската администрация да се предприемат действия от централната изпълнителна власт за решаването на проблема в Разградска област да има единен оператор на ВИК услуги, този въпрос така и остана нерешен. Затова не бяха и решени другите въпроси, между които и за бюджета на асоциацията за 2019 година. Но законови изисквания налагат
да бъде прият бюджет. В противен случай, ако няма утвърдено точно събрание на бюджет, той всички разпореждания с средствата на асоциацията формално ще бъдат незаконни. Да, другата докладна записка се отнася до членство в Националната асоциация на председателите. Какви предимства ще ви даде това? Вече около 15 години в страната има създадена и функционира Асоциация на председателите на Общинските съвети. От създаването до сега Общинския съвет е членувал, по-точно председателя на Общинския съвет е членувал в тази асоциация. Тя е една организация, която обединява усилията на председателите на Общинските съвети, доколкото те са представители на този така важен орган на местно самоуправление за решаване на проблемите, които са свързани пряко с самата дейност на общинските съвети и постигане на по-висока ефективност, координация и единодействие в работата на общинските съвети в страната, тъй като те имат еднакви проблеми, независимо колко са големи общините и колко е броя на общинските съветници. И в София град, и в Разград, и в друга по-малка община, 90% от проблемите са едни и същи. Свързани с бюджет, местни данъци и такси, чистота, третиране на битовите отпадъци, функциониране на системите по образование, здравеопазване и така нататък. Един от приоритетите от началото на този мандат ще бъде приемането на бюджета, разбира се, другия вероятно данъците. Какво бихте казали по тези теми, така да анонсирате като начало? Законовите изисквания определят да има една доста сложна процедура, която включва първо подготовка на проекта за общинския бюджет, след това съобразяване и с параметрите на бюджета на страната, който се приема от Народното събрание. Следва приемане на постановление на Министерския съвет във връзка с изпълнението на закона за бюджета на страната и едва тогава обикновено в края на януари или в началото на февруари общинските съвети приемат и своите бюджети. Общинската администрация готви проекта, работи по неговите основни параметри и това, което мога да кажа в аванс е, че ще бъде внесено предложение от страна на Общинската администрация за нов, по-малък и по-нисък размер на данъка върху моторните превозни средства. Знам, че това представлява интерес за гражданите на Разград. Известна е дългата сага, свързана с данъка върху моторните превозни средства и от информацията, с която разполагам, проекта, който се готви, ще бъде за по-ниски данъци върху моторните превозни средства. Други какви въпроси очаквате да се решат от първата година на мандата? Имате ли поглед вече върху? Трябва да бъдат приети някои решения, свързани с актуализацията на бюджета за 2019 година. Стои въпроса за приемането на съответните решения във връзка с обработката, третирането на битовите отпадъци и необходимите средства за това. Но още в начален етап е подготовката на тези материали и нещо по-конкретно в момента не мога да кажа. Да. В какъв дух очаквате да работи Общинския съвет от сега? В Общинския съвет има представени 6 листи на политически партии и организации. И нито една от групите съветници няма такова мнозинство, което да предопределя възможност да бъде диктувано и определено какви да бъдат решенията на Общинския съвет. И затова
необходимостта от диалог, необходимостта от изслушване на мненията на всеки един съветник, в този мандат стои с особена острота. Аз мога да кажа, че като председател, след като получих доверието на болшинството общински съветници, ще положа всички усилия в Общинския съвет именно диалога и конструктивното да бъде определящото в работата на съвета.